Здравейте, мили хора! Моята гостенка днес се казва Ира и си приличаме ужасно много, не само по имената, не само по имената на бабите ни, не само по чувството за хумор, но и по броя деца, които сме родили, по отношението ни към хубавата храна и, разбира се, цялостната визия за живот. Каква е тя? Ще ни сподели лично гостенката ми, която пожела днес да изготвя и мамба елда. Един трик да ви отворя. Преди да разрежете патладжаните, ако ще ги печете за кьопало или ако ви е нужна мека плънка, е хубаво ето така леко-леко да ги помасажирате. Така правим месото им по-крехко. Окрехкотяваме го. Имаме патладжани, в случая 4 малки на брой. Разрязваме ги, правим им ето така 2 джоба и си ги подреждаме в ето тази тава. Идеята е да имитирате в дома си метална тенекиена плоча, т.е. по-добре да е по-широка повърхността. Междувременно е добре да си загреете фурната на 200 градуса с грил функция и с вентилатор. Ще ги опечеме за около 20 минути да умекнат, но не да се разпадат. И после ще ги напълним с плънката, която ще приготвим сега. Тя е от домати. Ако имате пресни е перфектно, ако нямате не е драматично. Ще ползвате от буркан 800 грама. Лук, мисля да сложа 3 от тези красиви глави. Ако обичате пикантна храна, малко люта чушка, ще е супер окей. Доматено пюре, черен пипер, сол, бахар, дафинов лист и, разбира се, мащерка. Имам байлда означава, мисля, че припаднали или полегнали имам, който като вкусил гозбата, която неговата любима му поднесла, толкова му харесало, че чак припаднал. Ето това е, сега ще видим дали Ира ще припадне от кеф, защото тази рецепта е спомен на нейната баба Ирина. Аз ви казах, че много си приличаме с нея. И аз като става дума за храна, спомените ми винаги са към моята баба Ирина. Днеска ще кръстосаме шпаги на тема коя баба Ирина е по-добър кулинар. Сега ги слагам да се запекат за около 20 минути и веднага започвам да правя сос. Можете, ако имате време, и да ги усолите леко и да ги оставите да се отседат. Общо за рецептата ще са ви нужни около 50 мл 60 зехтин. Поливате ги, останалото отива в тигана за сос. Сега слагам патладжаните да се изпекат. Продължаваме с подготовката за сос. Приготвяте си един голям тиган. Нарязваме лука на ситно. След като сте нарязали лука, загрейте в тигана мазнината. Аз обичам да готвя с зехтин. Това ще е единственото, което ще промени от старата рецепта. Изсипваме лука в загрятата мазнина и чакаме да дръпне, след което слагаме подправките и намаляваме силата на котлона, защото идеята наистина много-много бавно да направите този сос, за да сме сигурни от една страна, че лука ще си е пуснал сладостта, от друга страна, че ще се е сготвил напълно. Имаме чесъна. Него ще го прибавим по-към края, вече след като доматите поврат. Споделяла съм ви, че обичам сините подправки да ги слагам още в началото, когато се задушава някой зеленчук, за да може да вкусим мазнината, която от своя страна ще вкуси цялото ястие. Слагаме мащерка. Някъде около половин една чайна лъжичка. Много хубав и много пролетен аромат придава. А сега още малко сухи подправки. 4-5 зрънца бахар, свеж черен пипер. Лука вече умекна, започна да отделя от течността си, което е знак, че е време да добавим останалите продукти. Тук имаме едни домати белени. Не е нужно да ги пасирате, защото е по-готино и приятно да се усеща текстурата на домата. Но пък от друга страна с тази плънка ще пълним патладжаните и не можем да си позволим твърде големи парчета. При разбъркването, дори да има големи парчета, разчитаме, че ще се смелят на по-малки. Принципно винаги, когато работя с домати, особено от консерва, слагам малко захар, за да от една страна убива киселината, а от друга страна много добре подхожда с лука. Така, ето я захарта. От нея взимаме около една чайна лъжичка. Ето така. Вече се носи апетитен аромат. И от фурната също.
На патлъджаните зависи колко са големи, но мисля да ви кажа, че повече от 15-20 минути време няма нужда да стоят във фурната. Вие ще си ги прецените. Важно е да са меки отвътре. Така, сега изсипваме доматената смес. Добавяте си и 1-2 супени лъжици доматен концентрат. Това ще уплътни соса и плънката. Оставаме да си къкри спокойно. Долу вкусяваме с каквото преценим. Дафиновите лищчета, чесъна, още маничко мащерка. Да усетим от аромата на българското лято. Ако искате ястията ви да имат по-балкански вкус, по-български, по-турски, вместо босилек в сосовете слагайте мащерка. От уважение към оригиналната рецепта все пак решавам да рискувам с връхчето на тази люта чушка, пък каквото Сабя покаже. Толкова мисля, че е достатъчно. Ето ги патлъджаните, мили хора. Ще ги оставим мъничко да изтинат, за да ми е по-удобно да ги напълня. Виждате каква е консистенцията на пълнежа и на плънката. Сега е момента да посолите ястието. Когато готвите с домати, ви препоръчвам тази стъпка винаги да е последна. Винаги. Защото иначе ще спрете процеса на готвяне на домати и рискувате да ви остане малко по-недозготвено ястието. Малко магданоз. Вие може да си нарежете повече магданози, когато сервирате индивидуалните порции. Никога не се подлъгвайте да слагате магданоз върху ястие, само защото искате по някакъв начин да бъде украсено. Та, това за мен е някаква жестока безкусица. Слагаш на всичко стръкче магданоз и мислиш, че е красиво. Не. Ястието трябва да си личи от начина, по който го поднасяте, какво съдържа. Или просто да си го поднесете. А не стръкче магданоз или стръкче копър, колкото да има нещо. Вижте, почти никаква течност не е останало, което ви е индикация, че сос е перфектен. Сега ще напълним патлъджаните. Ще ги подредим в друга, по-дълбока тавичка. Ако е останало нещо от соса, ще ги дозалеем с него. И ще ги запечем за около 25-30 минути на 160 градуса с вентилатор отгоре и отдолу. Мисля да го направя това нещо с фолио, защото наистина няма никакъв сос, никаква течност и няма нужда да го запичаме до лепкавост. Така, пригответе си една тавичка. Придържам се към оригиналната рецепта, но да ви кажа, от себе си бих добавила още разни екстри. Например, печена на огън. Червена капия, мисля, че ще отива страшно много на този сос. Също така смятам, че много приятно към този сос биха компанирали малко маслинки. Но, нека да видим. Дали сме нацелили онзи вариант, по който Ира го е обичала да го хапва при баба си. И по който вероятно сега го приготвя за децата си. Защото от опит казвам, че с три деца няма как да не готвиш наистина. Хубаво е наистина да сте сигурни, че соса ви е добре овкусен. Единствено по този начин ние сега при печенето ще дадем вкус и на патлъджана. Преди това колкото и да сте осолявали или каквото и да сте слагали, той не може проникне така добре. Месото на патлъджана е меко, плънката е гъста, смесваме ги и останалата част от плънката ни служи за заливка и за бонус сос. Мили хора, ето ни ги нашите патлъджани, вече веднъж запечени до омекване, напълнени с ароматна лятна плънка. Изпращайки ги обратно във фурната, ще им пожелаем бон воаяж с една тънка струйка зехтин. Завиваме ги с алуминиево фолио и след 30 минути ги поднасяме с плочка качествено сирене. Казвам добре, дошла на моята любима Адашка, която Ира. Да. Така сте кръстени. Не, аз се казвам Ирина. Кръстена съм на моята баба Ирина. Така. Започваме от тук. Добре, псевдонима си. Аз винаги съм се чудила дали това си ти е името. Всъщност баща ми винаги ми е казал Ира. И във времето, в което трябваше аз вече да изляза на музикалната сцена, имаше
Ирина Флорин. Да. И нямаше как да има още една Ирина, щеше да бъде малко така нелепо и затова решихме, че това е варианта да използвам името, с което са ме наричали като малка, за да бъде мой псевдоним и съответно вплетахме в буквите част от нещата, които исках да покажа чрез музиката си, че съм алтернативна, че съм различна и всякакви такива неща. Ами получило се. Да. Колко близо си в момента до Ирина и колко близо до Ира? Ами те са, всъщност са едно и също, в най-същата личност, в различни състояния. Ирина може би е тази, която е много вече стигнала до всякакви граници и готова да избухне всеки момент. И оттам поема Ира. Да, или по-скоро съм избухнала, защото като малка чуех ли Ирина, означава, че нещата вече са... Не са съвсем окей. На финала работата ще плющат шамарите. Да. И Ира, нали, когато много ме обичат, когато съм много сладка, когато съм най-разкошното дете. Инчето или инчучуна още? Това е много готно. Инчучуна е гъстата вежда. Никога не съм имала гъсти вежди, но... Да, и със добре дошла, скъпа моя. Благодаря ти за отделеното време и няма какво да лъжем аудиторията. 10:30 сутринта си е време за имам байлда и глътка хубаво бяло вино, топъл хляб. Ще ми разкажеш и защо точно тази рецепта? Да, това е рецептата, която ми показваше, че свършва училище и започва лятната ваканция. Винаги съм ме свързала с лято. Моята баба готвеше невероятно вкусно. Най-различни неща и даже днес сутринта си мислех, че при тогавашните баби над преварата беше при коя ще се спрат най-много деца, които ще искат да ядат от нейната храна. Точно така. И се надпреварваха коя, какво ще сготви децата от махалата, при коя ще се дадат най-дълго време. Което е удивително, защото пък всички казват, че това са били едни години, ние сме едни родени по едно и също време, малко по години на немотия. Тоест, каквото имаш, то е до края на месеца. Mm-hmm. Няма както сега неограничено от всичко по много и всъщност бабите тази щедрост. Но бяха изключително изобретателни. При твоите имаше ли опашка? Да, пред моята баба винаги имаше опашка. Другите бяха много сърдити, защото в махалата, в която живеехме, бяха предимно рибари. Другите баби могат да те изкушат, да кажем, с кариди, с чиро, с някаква вкуснотийка от риба. А моя дядо беше дърводелец-моделчик. И баба ми не можеше да ни изкуши с морски дарове. Правеше такива невероятни други неща, че всички висяха само пред нея. Защото си им писнали морските. Да, и също една от най-добрата циганска баница правеше баба ми. Как? Събирам рецепти. Знаеш колко много хора поръчват циганска баница? Казвам, хора, ние значи няма какво да си говорим. Да. Ама, милите ни зрители, какво да им покажем? Какво беше специфичното? При нас, при моята баба, тя не използваше термин циганска баница. Аз, какво искаш да ядеш? Ти казваш сол, червен пипер и олио. Това беше рецептата. Огромна филия мек топъл хляб. Да. Сол, червен пипер, олио и ти слага в ръката един голям домат и ти отиваш да играеш. Но то ти вноси такъв аромат. Не знам с какъв замах поръсваше филията, но ти се струваше възможно най-вкусното нещо на света. Свобода. Вкусна, точно, свобода. Вкусна свобода. Да опитаме ястието. Допускам, че е хубаво и студено. Да, предимно студено, защото баба ми готвеше през деня, докато дядо ми е на работа, за да може вечерта, като се върне, тя да не се занимава с домакинска работа, да бъде красива за съпруга си и да му сервира нещо много вкусно. Това ли е? Това е. Много е вкусно. Благодаря ти. Кажи ми съвсем честно нюансите какви са. Аз веднага ти казвам, че това ястие е готвено със сигурност много по-бързо, отколкото твоята баба го е правила. Да. Имала някакъв ритуал, не знам на какво се дължи, но ето, че е сготвено. А времето, което отне е много по-малко от това, което чух като история. Може би те самите са си правили някакви ритуали по време на готвенето и затова е било толкова вкусно всичко, което сме яли тогава, защото, както ти сама казваш, готвенето е една магия. Ние чрез ръцете си и мислите си успяваме да заредим
ястието, което ще предложим на семейството си. И тя, примерно, може докато е режела лук да е била ядосана, но с следващата подправка да потуши огъня от ядосването и да вложи някаква друга капчица любов или някакъв аромат на нещо от настроението, в което е в момента. За тях готвенето си беше абсолютен ритуал. Никога нищо не се е правило много набързо. И това, което ти бях написала, докато си говорихме, в нашето семейство ми обичаме починалата храна, защото да, така се готви. Да, това беше велико, толкова се смях. Това се нарязва, след което се слага еди какво си и се оставя да си почива. Много уморена всичко, храна. Много, много уморена храна. Не се яде, трябва да е много отпочинала храната при нас. Между другото, патладжана не е типичната за деца храна. В смисъл, да. Аз го открих и го и се влюбих в него през кьопалото. Но като такава гозба е по-скоро за по-зряло непце. Ами баба ми това, което си спомням, че правеше, тя го готвеше в цял патладжан. Отрязваше само горната част, издълбаваше вътрешността и я поръсваше с сол, като я оставяше примерно да си почива, както да се отседи от лютото. Да, няколко часа така добре да се отседи от този горчив сос и лютивината в самия патладжан. И може би за това на нас толкова много ни харесваше, защото оставаше само леко сладникаво усещане и тази месеста консистенция на патладжана, която се разтапя в устата ти. Ти си супер щастлив и доволен от това, което получаваш. А ти? Хапвай си, аз мога да философствам от днес до края на света, особено когато става дума за баби. Mm-hmm. Имаш ли усещането, че по някакъв начин приличаш на нея? Аз лично имам наблюдение, че хората взимат от харизмата нози на когото са кръстени не случайно. Da. В смисъл, като съм давала името, да речем, на сина ми и съм го свързвала с образа на неговия дядо, и някак си виждам в него това, което ми се е искал да видя. Да. Вече като пораснал мъж. Ти за себе си откриваш и подобни неща, тъй като на мен ми казаха, че аз съм копия на баба, на баба си. И в добро и в лошо. Да. Тя беше остричка. Да, да, визуално не знам дали толкова много прилича като на характер. Като характер, може би да, но аз имам една така създадена идеалистична представа за баба си. Тя в моите очи си останала такава, каквато аз я помня. Със сигурност и тя беше много люта и съмява много шамари от нея. Няма как да готвиш вкусна храна, ако нямаш характер. Емоция. Значи най-големия бой, който съмява от баба ми, беше заради сериала Рубинята и Заора. О, Жануария! Тукаме с една дървена лъжица. Аз такъв бой не си представях, че съществува, защото... Дървената лъжица, с която готви. Точно така. Защо? Защото отивам при нея, в нейната къща, и с моя братовчет си разказваме за сериала, тук с нощи какво стана, пък този, пък Леонсио, пък Жануария, пък... И тя решава, че аз този измислям. Този Леонсио в този мустак. Да, така засукан всички баби примирата до него. И тя решава, че аз съм толкова вече, нали... изключително много си фантазирам по принцип, измислях си игри, ангажирах другите деца да правим някакви неща. Страшно си фантазирах и тя казва, ти си измисляш сериала, такова нещо аз не съм видяла, аз си го гледам, ти си го измисляш и сега се опитваш да промениш историята. И хипер изнервена как аз си позволявам да този свещен сериал, нали, да правя някакви промени. Се изнерви с една дървена лъжица, ме опука много сериозно. И аз заради плача, сериала. Да, и плача, казвам, не бе, бабо, случи се, да знаеш, във втора серия. Тя казва, няма втора серия, има само една серия. А тя, миличката, като гледала сериала, като минат надписите, решава, че вече няма какво да гледа, изключва телевизора. А те даваха две серии, една след друга. О-ле-ле. И тя се чуди, бе, защо тук нещо не го разбирам аз какво става. Тя всъщност изпуска всяка вечер по една серия, но си изядах боя заради това, че си измисля. Мисля ми си фантазия. Извини ли ти си? Не, не ми си извини. Зодия? Зодия риби. И ти? Моята зодия, аз да. Аз съм лъв и баба ми е лъв. Да, само да кажа, че дядо ми се казва Петър, съпругът ми също се казва Петър. Дядо ми се казваше Иван. И мога се казва Иван. Ето, виждаш ли колко сме близо. Значи трябва по-често да се събираме, защото има някои неща, които може и на адванс така да се каже. Предварително да ги научим и да са ни по-ясни. Да. Добре, ако трябваше да ти се извини, каква храна ще ти приготви? Нещо от това, което много обичам. Примерно това или кьопо много обичам да ям. Патладжан да има. Да, да има патладжан. Като дойдете у нас, ще ти направя път-път-дъх в патладжан. Просто никой не си го е поръчвал, ми е много мерак да покажа как добре се прави. Път-път-дъх патладжан също е много специална и сочна рецепта. А ти? При толкова деца, остава ли ти време и в смисъл това, остава ли ти време, правилния въпрос имаш и на гласата.
Иска да ти се готвиш и с кого ги радваш? Да. Любимото на средният ми син е мусака, която аз съм си изфантазирала някаква рецепта във времето. От баба ми, от майка ми, впоследствие това, което добавих от себе си, беше канела. Никой не вярваше, че ще стане толкова вкусно, като добавя канела. Гърците готвят канела мусака. Мусаката става фантастична. И любимото ястие на Георгия мусака, той може да яде мусака много често, пиле с ориз много обичат. Класика. Да. Супи много обичат. А ти какво обичаш? Да си направиш, да речем, ако имаш нужда от топлина за душата. Ами честно казано не знам. Може по-скоро вече нямам толкова нужда от храната, колкото примерно от близките си. Да кажем, когато нещо не ми е добре, имам нужда от спокойствие, предпочитам да отида при мъжа ми и да се гушна при него, без да ми говори, без да ме пита какво е станало, защото вкъщи ти знаеш, той е такава говорилня, като има толкова много хора. Моля ти се. Че просто в един момент ти казвам, моля ви се, млъкнете за секунда, ако е възможно. Това е нещо, което ме успокоява. Нямам някаква храна, която би ми донесла такова спокойствие, каквото ми носи той. Това, на което той ме научи, е да ям хляб. Аз хляб ядях предимно като малка, покрай баба ми. След това за много дълго време приключих с хляба. И аз бях така и сега го преоткрих. Мъжът ми ме научи да ям едни филии с масло и мед, да топиме. Да, вторият на мисли не се притеснявай. Да. Той също готви много хубаво, момчетата също много готвят. Така ли? Божидара също се опитва вече да готви. Какво готвят мъжете от дома? Ами всичко готвят. Те от много малки много обичаха да гледат как аз готвя и да ми помагат. И това ме улеснява, защото пък понякога не е нужно аз да го правя за всички, могат те да го направят. Особено ако им доставя удоволствие. Да, наистина им носи удоволствие, изкарват си някакви рецепти от интернет, гледат видеа. Георги сега се запалил да прави бисквити, постоянно едни бисквити хвърчат из къщи, не е така, не е станал добре. А Явор предпочита да готви меса, той е много добър в месата, очевидно това е прекрасно. Много обича, да. И е много добър в готвенето на месо. Всеки си е направил по нещо, закуски правят хубави сандвичи след училище. Това, че имат желание, е велико. Да. При мен няма да те лъжа, няма особен ентусиазъм. Помагат индивидуално момичетата от време на време. Спас големия ми син, когато е в настроение два пъти в годината, но като цяло все още се кефят аз да им сервирам. Защото ти си много добра, няма... Не знам дали си много добра или просто са много разглесени, не знам. Не. Ще им дойде имах времето. Огромно желание. Има хора, които не могат да готвят. Наистина, каквото и да правят, опитват се, не им се получава. Така че приемаме хората такива, каквито са. Има хора, които могат да пеят, има които не могат да пеят. Не може да се сърди на някой, че не може да готви. Категорично. Да? Храната, тъй като смисъла на нашия формат е да изкарваме спомени от главата на хората, от сърцата им, които по никакъв друг начин не могат да бъдат така ярко преживяни отново. Днес хапваме и мамба елда, ако трябва някоя друга история да ми разкажеш, която само храна може да ти върне, само ми я маркира и ще си я запазим за следващия път. Това с храната, която ме връща също до към много любими истории, е тарамата. Всъщност в Бургас не казваме тарама, казваме хайвер. Да. И хайвера ме връща пак към много любими мои моменти. Едно към детството ми, второ с усещането, че се прибирам вкъщи в Бургас и с моят мъж имаме много романтични вечери, в които сме си намазали по една филия с хайвер, един голям сочен домат и ядем на плажа, на плавник, примерно. И това е нещо, което ми връща страхотна, чудесна емоция. Татко ми ловеше риба и за мен всъщност дълги години мислех, че единствения хайвер е този. Да. Това го наричахме хайвер. Да. Майка ми пък от Русия носеше от другия така наречената икра едра, но този хайвер също беше ритуал. Хладилника ни беше пълен с едни буркани, вече озрее нещо там. И разбиването си спомням, че си беше един дълъг процес. Не може да се сравни, не може. Но сметнах, че ще твърде елементарно. Да. Половин час да разбивам хайвер в ефир. Но вече знам менюто, с което ще те посрещна от дома.
И много ти благодаря за днешното ти гостуване. Аз и ти за благодаря. Топлината и отзивчивостта да ми разкажеш историята и да споменем нашите баби. Имаме още много за разказване. Безспорно и пред камера, и зад камера сега, нека си хапнем вече. Мерси. Разкошна вкуснотика. Благодаря и на теб.